Правителството и бизнеса се разбраха за удължаване на енергийните помощи. Държавата поема тежестта от високите цени на тока и природния газ. И още увеличение на пенсиите с над 20% от 1 юли. Как ще бъдат подпомагани родителите в кризата? Премиерът Кирил Петков пред Нова. Значи се справяме. Явно това правителство набира скорост и хората просто трябва леко да се успокоят. Спад в доверието към правителството и парламента според агенция Тренд. Социолозите прогнозират 8 партии в Народното събрание, ако изборите бяха днес. Разширяването на НАТО е проблем за Русия. Как ще реагира Москва на приближаването на Алианса до границите й? Тази вечер грандиозен финал на Като две капки вода. Какво да очакваме от шоуто, от финалистите, показваме на живо. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте в понеделник. На прага на тежка политическа седмица с заявки за протести и блокади, правителството извика работодатели и синдикати на среща. За какво се разбраха? Държавата ще компенсира финансово бизнеса заради високите цени на тока, колкото до природния газ. По-високата му цена ще бъде изцяло за сметка на държавната хазна. В замяна, работодателите се отказаха да протестират в сряда. Въпреки очакването кабинетът да представи днес целия си антикризисен пакет от мерки, това не се случи. Заявките все пак са за увеличение на пенсиите с над 20%, както и за данъчни облекчения за родителите. А преди около час тези заявки бяха потвърдени като партийна позиция на мандатоносителя. Продължаваме промяната. Специално интервю за Нова. Премиерът Кирил Петков призова хората за спокойствие. Той заяви, че не е време за предсрочни избори. И така, всичко по водещите ни теми от началото на седмицата. Репортерите на Нова са готови. Започваме с Наталия Гирджикова и финансовите мерки за бизнеса. Наталия. Добър вечер. Преди минути от Продължаваме промяната представиха техните предложения за антикризисни мерки, но първо към това, което вече държавата реши. След среща в Министерския съвет, правителство, работодатели и синдикати се разбраха за компенсациите за природен газ и електричество и очертаха две краткосрочни и една дългосрочна мярка. Така държавата ще поема 80% от всеки лев над 200 лева за мегават час електричество. Високите цени на газа също ще бъдат компенсирани. Кабинетът реши да поеме разликата в цената на синьото гориво за май спрямо месец април. Започва се работа и по законопроект, който да създаде механизъм за предвидимост за бизнеса за техните компенсации, така че работодателите да могат да изчислят разходите за електроенергия. По темата разказваме повече с колегата Анна Ангелова. След заявките за протести, държава, бизнес и синдикати си стиснаха ръцете за компенсации заради високите цени на тока и газа. Разговорът беше много конструктивен и се обединихме около компенсации за май и юни. Всичко над 200 лева на мегават да бъде компенсиран с 80% от държавата. И още след поскъпването на природния газ с 14,3% през май в сравнение с април, кабинетът реши да поеме цялата разлика този месец, но ще запази и въведените вече отстъпки от цената на всеки мегават час. Цялото повишение на цената април спрямо май, плюс цялата компенсация за април. Тоест цената за месец май няма да е по-висока в крайна сметка от тази за месец април. След като излязоха от Министерския съвет, бизнесът и синдикатите свикаха пресконференция и обявиха. Отменят протеста, планиран за сряда, но остават в готовност да излязат на улицата. Ние няма да протестираме на 18-ти, ще сменим датата. В следващите няколко дена ще видиме реално дали това, което днеска беше поето като ангажимент, се случва или не се случва. Преди няколко месеца пак имахме такива срещи, пак имахме обещания, нищо не се случи. КНСБ е и ще остане в протестна готовност, ако всички тези мерки не се отразят върху цените на стоките и услугите, които потребяват българските граждани. Ще работим заедно за законопроект, който да даде дългосрочен механизъм за компенсации, така че всеки един от бизнесите да може да прогнозира какви ще му бъдат разходите за енергия. За да потушат напрежението, управляващите ще се срещнат утре и с превозвачите. Те обаче не са готови да отстъпят от протеста в сряда.
Правейки среща утре в 3 часа, не разчитаме, че ще бъдат решени проблемите, разчитаме на някакви конкретни ангажименти, така че протеста на 18-ти остава. Ние настояваме за транспорт за българското население, не за пари за превозвачите. Предишната среща между правителството и превозвачите завърши с скандал и изтекли записи. И така от Продължаваме промяната представиха пакет от 14 антикризисни мерки на стойност около 2 милиарда лева. Тези мерки те ще ги представят утре на лидерския коалиционен съвет в Министерския съвет. И какво по-точно искат от Продължаваме промяната? Предлагат пенсиите да бъдат увеличени с над 20%, така минималната да стане от 370-450 лева. А максималният праг да се вдигне на 3400 лева. От 1 октомври искат и преизчисляване на пенсиите. Предлагат и увеличение на данъчните облекчения за родители с едно дете от 450 лева на 600 лева за година, а при горивата от партията предлагат физическите лица да могат да зареждат до 50 лева, до 50 литра гориво, но за месец, като да се ползва отстъпка от 25 стотинки на литър. Предложение това да бъде до 50 литра потребени горива на месец. Предложили сме няколко различни варианта и ще видим върху кой механизъм на получаване на това облекчение ще бъде избрано от Министерството на финансите. Това, което предлагаме там, е едно сериозно увеличение на пенсиите. Като пример мога да дам най-малката пенсия от 370 на 450 лева. В крайна сметка увеличението е над 20%. Предлагаме да се вдигне максималния праг на пенсиите на 3400 лева. За парното това, което предлагаме е за хората, които ползват централно отопление, ДДС-то да падне от 20% на 9% от 1 юли. Една от много често обсъжданите мерки последните седмици беше намаляване ДДС за хляба на 9%. Това вие одобрявате ли го? Това не е в нашия пакет от мерки. Не мислим, че това е работещ механизъм, който ще позволи намалянето на цената на хляба. Лидерът на Има такъв народ отправи така обвинение към вас, че не се допитвате до коалиционните си партньори за решенията, които вземате. Не мога да се съглася. В петък вечерта се проведе втори експертен коалиционен съвет. Не очакваме да имаме сериозни разногласия. Крайна сметка, този, който взима решенията и който може да обяви мерките, е министър на финансите и министър-председателя. Какъв ще бъде финалният вариант на пакета от антикризисни мерки, ще стане ясно утре след лидерския коалиционен съвет тук в Министерския съвет вечерта. Наталия, благодарим за информацията. Наталия Герджикова за компенсациите за ток и газ. А как дребният бизнес и българските семейства приемат тези мерки, за които говорим последните дни? Сега за това пък ще говорим ние с нашия репортер Лилия Мустакова. Добър вечер. Здравейте! От началото на годината сметките ни за енергия растат всеки месец. Според дребния бизнес това не позволява нито за развитие, нито дори за стабилност. Те подкрепят мерките, които правителството обяви днес, но смятат, че има нужда от един по-дългосрочен и по-предвидим план в бъдеще, за да може и те да направят своите планове за своите бизнеси. А иначе, що се касае за пенсиите и планираното увеличение от 1 юли с над 20%, някои от пенсионерите остават скептични. Адриана е управител на сладкарница от 4 години. Миналата година сметките и за ток са били около 600-800 лева, но сега вече варират между 1300 и 1500 лева. Основното нещо, което ни засегна, разбира се, това са и цените на тока, брашното, яйцата, които са се покачили, дори и кризата за олиото, която се беше получила. Абсолютно откровено мога да кажа, че се наложи всеки месец да имаме някаква малка корекция на цената. Започнаха да поръчват по-малки количества. Очаква по-дългосрочни мерки срещу високите цени на тока, които да дадат глътка въздух на бизнеса, без да се налага промяна в плановете всеки месец. И все пак, вече пресмята как ще й помогне обявената днес компенсация. И надявам се да може да помогне и да се отрази, но това бихме могли да го говорим след като влезе тази мярка и я видим реално. Според мен би трябвало да се мисли в някакъв по-мащабен план, по някакъв начин да може да се изгради една по-цялостна система. И докато за тока и газа мерките вече са ясни, социалният пакет, който засяга работещи, пенсионери и родители, все още е на масата за обсъждане. А именно те биха помогнали на семейства като Тимка и Михаил от Мездра. Тимка взима 450 лева на месец. Дали ще стигнат поне и за храна?
както до сега не сме смогвали да си вземеме нещо необходимо. Плодове, зеленчуци. 100 лева са ми само лекарствата. На всеки месец. Михаил е бил началник в местен завод. След 40 години стаж се пенсионира с едва 153 лева. С годините вече е достигнал до 500. 100 и няколко лева само тук. Всичко е майтап. На този етап планът е всички пенсии да се повишат с 21,6% от 1 юли. С около 20% ще бъдат увеличени пенсиите, но то е свързано и с отпадането на тези прословути добавки, които изкривяват целия пенсионен модел. За всички пенсионери ли ще е еднакво увеличението или тези над 20% са усреднена сметка, предстои да разберем. Чухте разказите на древния бизнес и на пенсионерите, но всъщност как се е променил животът у нас през последната година? Според последното проучване на националната статистика става ясно, че от 2021 до 2022 най-много са поскъпнали хранителните продукти. Като за храна и безалкохолни тази година плащаме с почти 18% повече, отколкото през предишната. Близо 20% повече пък даваме за транспорт и за съобщения. Най-сериозно с над 23% са скочили разходите на хората за здравеопазването, а разходите за жилище, които включват режийни като вода, електроенергия и горива, те са скочили с близо 10%. Са необходими спешни мерки от държавата. Благодарим ти. Информация на Лилия Мустакова. Продължаваме тази тема. Хлябът може да поскъпне с нови 25%. Това показват анализи на Земеделското министерство. Според министър Иван Иванов, обаче цената не би трябвало да се променя до новата реколта. Въпреки това, той предлага допълнителни мерки. Моя заместник онзи ден направи някаква прогноза, че може би до края на годината до 25% може да се дигне цената на хляба. Допускам, че има и такава вероятност, но ние като министерство ще направим всичко необходимо да бъдат подпомогнати земеделски стопани, за да няма драстично увеличаване на цената на тези продукти. Настоявам да има нулевата ставка на ДДС или намалена ставка на ДДС за продукти от малката кошница хранителните продукти, но надявам се това да бъде така договорено на коалиционен съвет и да влезе в сила, защото считаме, че това е директна мярка за удържане на цените. И още политически новини. В специално интервю за Нова, премиерът Кирил Петков даде допълнителна яснота. Кога ще пристигнат корабите с американския втечнен газ? И още Кирил Петков призова хората за спокойствие, защото не е време за избори. Ивелина Николова обобщава информацията. Ивелина. Добър вечер. В специално интервю за На Фокус по Нова премиерът Кирил Петков отново обеща, че цената на втечнения газ от Съединените щати няма да бъде по-висока от тази на Газпром и заяви, че с визитата си в Америка той е показал, че нашата страна може да бъде независима от Русия. Според премиера, политическото напрежение у нас се създава от бившите управляващи, но сега не било време за избори. Остава обаче спорен въпросът дали ще се потуши напрежението вътре в самата коалиция, тъй като от Има такъв народ обявиха, че с тях не са обсъждани антиинфлационните мерки в детайли. Премиерът Кирил Петков разказа пред Лора Крумова какво точно е договорил в Съединените щати. За мен беше особено важно цената да е равна или по-добра от тази на Газпром. Защо? Защото исках да докажа, че България не е зависима и че ние можем да си отстояваме интересите и имаме опции. Двата танкера с втечнен газ пристигали съответно на 8 и на 23 юни. Премиерът обаче не каза с коя американска компания е подписан договорът. Поне в този момент и особено докато договаряме цената, дългосрочната цена, е хубаво да запазим конфиденциалност. Самата газ от щатите идва на по-ниска цена и би трябвало да стане еквивалентна на Газпром. Според министър-председателя, част от политическото и социално напрежение в момента е заради бившите управляващи. Има едни хора, които са крали пари през времето. Те имат срок, тази група от хора, че трябва да това правителство да падне преди те да бъдат хванати от Европрокуратурата, защото знаем, че Европрокуратурата изисква трима европейски прокурори да разгледат едно дело, да се отвори досъдебно производство. Тази стъпка е мината за доста хора, между другото, от и предишните управляващи. И те знаят, че имат около между 3 и 6 месеца най-много. И с такъв аргумент Петков поиска успокояване в обществото. Явно това правителство набира скорост и хората просто трябва леко да се успокоят. Повечето хора разбират, че едни следващи избори сега и да вкараме държавата в още един хаос по време на война, е не само безмислено, ми е много вредно.
На фона на този призив обаче напрежението в коалицията продължава да тлее. Всички мерки, които тиражират с конкретика, като числа и като проценти, не са обсъждани с нас в такива детайли. Дори аз бях изненадан тази сутрин за 20% за пенсиите. Трудно е. Трудно. Аз затова подчертах няколко пъти, че лично за мен, когато аз присъствам на лидерски коалиционни съвети, компромисите са изчерпани. Възелът в коалицията се затяга след като Демократична България поиска депутинизация на страната, а БСП смятат Русия за приятелска държава. Мутика не настъпваме, ние устояваме принципи. А второ, това, че Корнелия Нинова и БСП смятат Русия за приятелска страна в момента, въобще режима на Путин, е притеснително. Нашата работа е да му обясним, че няма как Путинова Русия да е приятелска страна на България. Очаква се партиите във властта да се съберат на коалиционен съвет утре. А в днешния ден имаше и критичен пост от Слави Трифонов, който във Фейсбук написа, че в управлението се случват непонятни неща, а Продължаваме промяната правят, цитирам, каквото си искат. За спрените доставки на газ Трифонов написа, най-изненадващо се обаждат финансовият министър Асен Василев и представете си Лена Бориславова. По-лошото е, че говорят неверни неща, например за очакваната цена на газа. И не само, създават неверни очаквания. Трифонов посочва и още. Къде е премахването на модела на ГЕРБ? При положение, че в кабинета има кадри на ГЕРБ като министри. Защо казвам всичко това? Казвам го като предупреждение. Надявам се да са ме разбрали. А темата, разбира се, е с продължение. Информация на Ивелина Николова. Благодарим. И като говорим за стабилността на коалицията, тя се превърна в тема и при посещението на президента Румен Радев в Германия за новите предупреждения от Дундуков 2 към Дундуков 1. Сега ще научим от Мия Димитрова. Здравей, Мия. Добър вечер от Берлин. Визитата на държавния глава Румен Радев започна с нощи със среща с българската общност. Именно на нея държавния глава беше попитан от българите какви са отношенията между него и кабинетът, като държавния глава Румен Радев обясни, че с своето критично говорене към кабинета не цели свалянето на правителството, но според него е важно в едно управление да няма сиви зони и процес, и непрозрачни процеси. Срещите на Румен Радев продължиха и днес с президента на Германия Франк Валтер Штайнмайер, както и с канцлера на Германия Олаф Шолц. По време пък на тези срещи България е получила разбирането и подкрепата на германската страна при евентуално налагане на ембарго на руския петрол. Страната ни стане част от изключенията за пълната забрана за петрол. Освен това е обсъждан и въпроса за налагането на наложеното вето страна на България на Северна Македония за присъединяването и в Европейския съюз. Чуйте още. На среща с българската общност народниците ни попитаха президента за отношенията му с правителството и доверието му към тях. Не приемайте така, че аз с моето говорене целя да сваля правителството. Но е много важно за едно правителство, което идва с големи обещания, то да следва своите обещания и да няма сиви зони, да няма скрити процеси. Радев призна и, че имат разминавания с кабинета по определени теми. Аз съм се обявил категорично с много ясна позиция за нашите брати в Република Северна Македония. Имаме известни разминавания в тази позиция и аз мога да ви гарантирам, че ще продължа да следвам своята позиция. От това ще зависят и, разбира се, отношенията ми с правителството. Именно позицията на България за Северна Македония е била една от темите на разговор на българския президент и германския му колега Франк Валтер Штайнмайер. А по-късно въпросът е бил обсъден и с канцлера на Германия Олаф Шолц. По думите на държавният ни глава, българската позиция е срещнала разбиране. Когато говорим обаче за общия европейски контекст и за европейските институции, не трябва да допускаме тази тенденция за това, че нашата национална позиция по отношение на Република Северна Македония да става заложник на конфликта в Украина. Колкото до войната в Украина, Радев отново отвори темата за оръжията. Користните призиви на някои наши политици да предоставим непременно оръжие за Украина не трябва да допускаме да се опаковат като някакъв морален дълг, който дължи България. Нека не забравяме, ще напомня още веднъж. Ние имаме огромна историческа диаспора. И аз не искам с българско оръжие по един или друг начин да се убиват българи.
това е недопустимо. Германия подкрепя България в искането и да стане част от страните изключения при налагане на ембарго на руския петрол. И на фона на обявените антиинфлационни мерки призва кабинета да има ясна енергийна стратегия. Такива решения трябва да бъдат в резултат на ангажирана политика, а не под натиска на улицата и потенциални протести. Важно е страната ни да има и дългосрочни мерки, които да помагат на гражданите при решаването на проблемите, произхождащи от кризата. От Берлин към София и днес работници от ТЕЦ Марица 3 блокираха центъра на столицата. На протеста си те поискаха от властта да отвори централата в Димитровград. Предприятието не работи заради системно превишаване на нормите на серен диоксид. Според екоминистъра, ТЕЦът е опасен за хората в региона. Протестът на енергетиците започна на Лъвов мост и продължи като шествие към екоминистерството. Под прозорците на ведомството протестиращите поискаха среща с екоминистъра. А министър Сандов, ако е добре, ще дойде да поговори с нас. Символично ще раздадем свещи като символ на това с какво трябва да свикне България, ако бъде затворена въглищната енергетика. Малко след това в министерството влезе преговорна група от ТЕЦа с свещи за Сандов. Иван е сред работниците, които останаха отвън, за да чакат резултат от преговорите. Работи в предприятието като багерист. Притеснява се, че ще остане на улицата. Димитровград е един малък затворен град, който няма толкова много работни места. Резултатът от срещата в екоминистерството подхрани притесненията му. Въпреки исканията, централата ще остане затворена, но работниците връчили подаръка си. Оставихме му свещи. От тук нататък всички ние трябва да свикваме с това, че ще има проблеми с тока в България. Без да слиза при протестиращите, екоминистърът Борислав Сандов обясни, че централата ще отвори само след основен ремонт. До момента такъв нямало. Има по-скоро имитационен ремонт с заковаване на няколко амарини. По думите му, откакто ТЕЦът не функционира, въздухът в Димитровград е станал по-чист. Нивата на серен диоксид са в рамките на 6-7 микрограма на кубичен метър. Нормите за замърсяване са 350. Това не е било от години. Разочаровани от отговорите на екоминистъра, работещите в Марица 3 попитаха само енергетиката ли върди на околната среда. Не замърсяват ли околната среда? Колите. За новините на Нова, Заприян Запрянов. Сега да видим как всичко това се отразява на политическата обстановка в България. Ако изборите бяха днес, виждате до мен 8 партии и коалиции влизат в българския парламент. Това показва последното проучване на агенция Тренд, направено по поръчка на вестник 24 часа. Това е направено сред 1002 души в периода между 4 и 11 май, според това проучване. ГЕРБ са първата политическа сила с 23,8%. Второто място е за Продължаваме промяната. Те биха получили 17,5% от гласовете. Трети са ДПС с 10,9%. След тях идва Възраждане с малко над 10%. Място в парламента намират още цели 4 партии. БСП са на петото място с 9,5%. Български възход, партията на служебния премиер Стефан Янев, събира 7,6% от гласовете. Демократична България 6,8%. Последният, който би преминал бариерата за влизане в Народното събрание според това проучване, това Има такъв народ, партията на Слави Трифонов с 5,8%. Под прага, оказва се, остават Изправи се България, формацията на Майя Манолова, както и ВМРО. А според социолозите от Тренд, един бъдещ парламент ще бъде още по-раздробен. При избори днес ще имаме още по-фрагментиран парламент и още повече формации в него. Ще имаме отново много сложна конфигурация парламентарна и отново ще трябва да се прави по-скоро голяма коалиция между няколко субекта. И още от деня единственият обвиняем по разследването за изтекли милиони от строителството на магистрала Хемус остава под домашен арест. Това реши Софийският градски съд, след като гледа мярката за неотклонение на футболния съдия Борислав Колев.
Според събраните до момента доказателства, в схемата за пране на 53 милиона лева били замесени хора на високи държавни позиции. Разследващите твърдят, че футболният съдия е участвал в създаването на мрежа от фирми, като набирал хора да им станат фиктивни управители. След това, по сметките на тези дружества били превеждани милиони, вместо с тях да се строи магистрала Хемус. Накрая Колев лично придружавал фиктивните управители до банков клон, откъдето те теглили парите и му ги предавали. А сега към равносметката след финала за Купата на България. Дете на 12 години пострада от пиротехника по време на матча Левски ЦСКА. То е било откарано и прегледано в болница. Състоянието му е стабилно. 50-годишен мъж пък е с фрактура на носа и крака след сбиване между фенове преди дербито. Преди срещата са задържани двама души за притежание на забранени предмети, а след матча разочаровани фенове са штурмували стадиона на ЦСКА. Те счупили няколко прозореца от офисите на Българска армия. Арестуваха 38-годишен мъж заради забитите кирки в украински джип Бургас. Арестът е извършен тази сутрин при спецакция на криминална полиция и спецчастите. По данни на МВР, арестуваният е нанесъл сериозни материални щети върху две коли. Първият случай е от 4 май, когато автомобил, собственост на 33-годишна бежанка, осъмна с забита кирка. Вторият случай от преди дни, на 12 май, по същия начин е повреден джип на 32-годишен украинец. Образувано е и досъдебно производство. Друг един инцидент. Възрастен мъж нападна и наби 17-годишно момче на детска площадка. Случаят е от русенското село Николово. Цялата ситуация е била заснета с телефон от деца, които в този момент са се намирали там. Нападателят се оказва баща на 11 деца. Наталия Йорданова разказва още. Случаят е от събота след обед. Както всеки ден, децата играели на площадката. Мъжът, който живее в къщата в съседство, се прибрал с колата си и още с идването започнал да хвърля тротинетките и велосипедите, оставени до площадката. Това станало повод за размяна на реплики. Блъсна ме, аз се ударих в камък. И почна да ме души, да ми дърпа тениската, да ме заплашва, да ме псува. Викам ми, би се да му те осъдя. Децата се разбягали, а съседи станали свидетели на побоя. Той души ще е. Видяхте ли? Да. Продължение на минута и половина, този човек го души. Можахте ли да го спасите? Аз бях оттатък през оградата, не мога да премина през оградата. Имаше кръв тук на главата и аз отивам и веднага звънах на 112. Пусни момчето е! Пусни го е! Майката на Ивайло подала сигнал в полицията, а 17-годишното момче е откарано с линейка за преглед в болницата. Установени са множество наранявания, издаден е документ от съдебен лекар. В Николово припомнят, че мъжът нанесъл побоя е баща на 11 деца. През годините хората неведнъж са помагали на многодетното семейство. Това, което видяхме в клипа, не е човешко. И най-малкото, нали, трябва да се спре този човек по някакъв начин. Има родители, дет няма да изрежат, ще влягат от тях. Ще ги линчуват, наистина. Не успяхме да открием мъжа в дома му, а съпругата му отказа да говори с екипа ни. Няма да говоря без адвокат. Майката на битото момче ще потърси правата си в съда. За новините на Нова, Наталия Йорданова. Сега към една трагедия на пътя с много въпросителни. 20-годишно момче е пометено от кола в курорта Боровец, докато се е прибирало пеша от дискотека. По-късно то умира в болница. По случая вече има един месец. Няма яснота с колко промил алкохол в кръвта е карал шофьорът, а близките на убити имат опасения, че обвинен може и да няма. Стоян Нешев разказва още. Инцидентът е станал тук до табелата Боровец. Около 6 часа сутринта 20-годишният пешеходец е бил ударен от кола. Скоростта е жестока. Митко беше 1,97, 115 кг. За да го качи на стъклото, скоростта е жестока. Прибирали се от дискотека, пеша с неговия приятел Кристиян. Тръгнахме надолу по пътя вече и в последен момент чувам кола, фарове виждам и го блъскат Митко. Заради неизвестните около разследването, родителите на убития Димитър излязоха на протест пред общината в Самоков. Те имат съмнения, че шофьорът може и да не получи обвинение. Дочухме го, че искал да прехвърли пак за сетен път. За сетен път да прехвърли обвинението към баща си, но не се е получил този път. Ходи си на работа, няма проблем. Нищо не е направил. Убил е сина ми. Това е нищо.
По случая се води дело за причиняване на смърт по непредпазливост, казаха от прокуратурата. И уточниха, че книжката на шофьора не е отнета, тъй като за сега не е обвиняем. По делото има данни, че той е карал след употреба на алкохол. Но с колко промила не е ясно, това ще го установява експертиза. Пробата била взета 2 часа след катастрофата. Търсим основния заподозрян Иван Виденов по телефона. И в дома му. Но без успех. Разследването по случая продължава. За новините на Нова, Стоян Нешев. 62-годишен мъж загина в Пирин след падане в 200-метрова пропаст. Мъжът е бил на ски. Заедно с приятел, двамата се качили на връх Разложки Суходол, откъдето имали намерение да се спускат в улеите. Единият скиор обаче се подхлъзнал и паднал от върха в пропаста. Тялото му е открито малко по-късно. Загиналият е бил опитен планинар. Там има един улей, който трябва да се премине и най-вероятно там е станало инцидента с подхлъзване и схвърляне от стената, която е около 200 метра. И получава сериозни травми, несъвместими с живота. Там е за хора, които имат опит, които знаят какво правят, но ето, въпреки всичко, колкото и опит да има, се случват нещастията. Света, разширяването на НАТО е проблем за Русия. Москва ще реагира, ако военната структура на Алианса се приближи до нейните граници. Това каза Владимир Путин след последните новини от Стокхолм, а там формално потвърдиха, Швеция ще подаде молба за членство в НАТО. Страната изпраща и дипломати в Турция. Те ще преговарят за разногласията между двете държави, които може и да са проблем за присъединяването. Путин коментира НАТО пред лидерите на държавите от Организацията на договора за колективна сигурност. Това е военен съюз между Русия и няколко съседни страни. Да, това е проблем. Според мен той се създава напълно изкуствено. Каква ще бъде нашата реакция, ще зависи от това как ще се разширява военната инфраструктура на НАТО. За Путин Швеция и Финландия не взимат суверенно решение. Той каза, че всичко е в интерес на Съединените щати, а НАТО се използва като инструмент. Скандинавците не смятат така. Те казват, че решават сами, а причината е нахлуването на Русия в Украина. Премиерите на Швеция и Финландия днес бяха в парламентите на двете страни, които трябва да одобрят молбата за присъединяване. Като неутрални страни, Швеция и Финландия допринасяха за стабилността на нашия регион. Но всичко това се промени, когато Русия нахлува в Украина. Според мен членството в НАТО не е агресивен ход, а мирен акт. Целта му е никога повече да не видим войната в нашата страна. Това искаме всички, но процесът едва сега започва. А на фронта в Донбас има промяна, смятат военни експерти. Според тях Русия се е отказала от мащабния план да обгради украинската армия по оста Донецк-Изюм. Те нямали сили за това. Очаква се да се насочат към атака на Северодонецк и опит да овладеят цялата Луганска област. Западното военно разузнаване отново казва, че освен ако не мобилизират хиляди войници от дома, руснаците много трудно ще напреднат. Но в Украина не се успокояват и чакат нови атаки. Подготвяме се за нов опит на Русия да атакува Донбас. Окупаторите все така не искат да приемат, че се намират в задънена улица и тяхната така наречена специална операция вече се е провалила. Украина публикува видео, което показва техни войници достигнали руската граница в контраофанзивата край Харков. Експерти казват, че дори това да е така, то е по-скоро символичен акт, отколкото важно постижение. Русия обяви, че евакуират ранените украински войници от Азовстал. Агенция РИА Новости написа, че по споразумение с украинците ранените ще бъдат извозени към болници в контролираната от руските части територия. В първите часове след обявяване на новината, никой от украинска страна не беше потвърдил тази евакуация. В обградения метеорологичен комплекс Мариупол има голям брой бойци. Смята се, че само ранените там са около 500 души. Реакциите на западния бизнес. След 30 години бизнес в Русия, американският гигант Макдоналд се оттегля окончателно от страната. Компанията продава над 800 ресторанта и закрива дейността си. Това беше обявено в деня, в който автогигантът Рено си тръгна от Русия. Французите също продадоха акциите си, но на държавата. А Русия каза, че вместо Рено ще прави москвичи. Макдоналдс обяви изтегляне от Русия още през март, но тогава казаха само, че временно замразяват дейността,
на своите 850 ресторанта. Сега дойде момента за окончателна раздяла. Компанията продава всичко на местна фирма, която няма право да използва логото, името и менюто им. Те имат 66 000 служители и твърдят, че ще им помогнат да не останат безработни. Не съм сигурен как ще стане това, но така или иначе казаха, че не могат да останат, защото това противоречи на ценностите, които защитава компанията. Когато отвориха първия си ресторант в Русия, Макдоналдс предизвикаха истински фурори, огромни опашки от любопитни клиенти. Събитието се коментираше като сигурен знак, че вече няма Съветски съюз и желязна завеса. Сега сякаш всичко се обръща отново. Но нищо не казва по-силно Съветски съюз от автомобилите Москвич. Русия обяви, че подновява тяхното производство. Причината за това беше излизането на още една компания от Русия, френския гигант Рено. Те продадоха акциите си на държавата и прекратиха дейността. Кметът на Москва каза, че заводите, където досега се правиха френските коли, ще произвеждат москвичи. Страната ни да бъде изключена от европейско ембарго за руския петрол поиска отново премиерът Кирил Петков, този път от холандския си колега Марк Рюте. Двамата разговаряха на четири очи в Министерския съвет. Пред Рюте Петков е обяснил, че след спрените доставки на природен газ от Русия и намирането на алтернативни доставчици, сега България не може да си позволи да загуби и доставките на петрол. Всъщност българското правителство тази си силна задача да премахне корупцията, да скачи нивото на българските институции, е най-сигурният път за българския път към Шенген. И така, Марк ме увери, че това е пътя. И пак не е въпрос на политически изказвания, въпрос да си свършим работата. Нидерландия помага на България с изтребителите F-35. Важно е да сме рамо до рамо, заедно. Държавите работят, за да ви пазят. Имате приятели навсякъде в Европа. Не сте сами. Сега сменяме настроението, защото тази вечер веднага след новините започва и големият финал на 10-тия юбилейен сезон на Като две капки вода. До финала стигнаха 4-ма. Какво шоу са ни подготвили? Отиваме на живо на сцената, за да попитаме директно водещите Димитър Рачков и Герасим Герасимов. Геро, здравейте, колеги! Здравейте, колеги, здравейте! Какво шоу? Незабравимо шоу, както винаги. Очакване, уважаеми зрители и уважаеми колеги, финал е изпълнен с много изненади. Аз вече лично нямам търпение да видя изпълненията на четиримата финалисти. Крисия, Дарин, Сано и Краси Радков, които избраха да влязат в ролите на Александра Бърк, Владко Стефановски, големи Васил Найденов и Емил Димитров. В края на вечерта пък зрителите на Нова ще изберат кой от тях ще тръгне с титлата най-добър имитатор на България в 10-ти юбилейен сезон на любимото шоу. Геро, кажи нещо. Вода. Геро, кажи нещо и от теб. Ти нямаш ли фаворит? Какво очакваш ти? На кого ще... Аз стискам палци на всички финалисти, да не забравим и останалите 6 участници, които ще им представят 3 дуета, какви песни ще изпеят и кой с кого ще излезе на сцената. Няма да ви кажа, нека зрителите на Нова да видят. Очакваме едно грандиозно шоу. Започваме след малко, не пропускайте нито секунда, защото това е финала на Като две капки вода! Това е от нас. Добре. Да, най-любимото шоу в ефира на Нова. Благодарим ви, момчета. Сега новините в понеделник продължават. Да, до шоуто все още има време. Ето и още теми, но след малко. За какво ще говорим след минути? Частично бедствено положение в Белослав след двудневни валежи. Успокоява ли се времето вече в Източна България? А мотористите искат промени в закона за движение по пътищата, да имат специална лента за движение, да карат по-бързо по магистралите.